Ректорът на Красио не бил професор. Ректорът на Красио е ректора на Стопанската академия в Свищов. Наричат го вече колегите от Вестник Труд доцент, защото Величко Адамов, защото той няма право да се кичи с титлата професор, а го бил направил. Знаеш многото истории в Свищовската академия. Беше там приютил и Красио и неговата приятелка поп-фолкавицата Магдалена. Нейни колеги твърдяха, че тя никога не е стъпвала в час, а същото време така с добър резултат приключила 1-2-3 години. Завършваха там. Да, там много хора ударно са завършили. Много висшисти под егидата на този ректор е имало. И сега се оказва какво? И сега се оказва, че той не е професор, нищо, че се кичи с тая титла. Това е изричното становище на просветния министър Сергей Игнатов, което той изпратил до председателя на парламентарната комисия по образование Огнян Стоичков по негово запитване. Адамов получи научното звание през септември тази година от Класическия университет Валахия в румънския град Търговище. Защо? Класическия университет Валахия в румънския град Търговище. Стопанската академия има спогодба за сътрудничество с него. Ректорът, който се прочу скандално като научен ръководител на бившия докторант на академията, бизнесмен, лобист Красимир Георгиев, Красио, се здоби изненадващо и с научно звание. То му бе отказано многократно у нас от Висшата атестационна комисия заради сигнали за плагиатство. Има много хора, които твърдят, че той преписал буквално там труда, с който трябва да получи професорската си титла. В университета Валахия в Търговище, Румъния, не ги ли засичат тия работи? Така или иначе, многократно тук нашата Висша атестационна комисия, която единствено има право да дава професорски титли на този и на онзи, многократно отказвала заради съмнение за това плагиатство. Нарича доцент, в крайна Обаче университета в Валахия няма много иска да е професор. И тези хора трябва да ги разбираме. Да знаем как да се обръщаме. Доцент. Добре. Доцент.